Здравейте и от мен. Ще започна с това, че освен аргументите, които ще спомена след малко за оспорване, има един морален такъв, а именно нарушаването на доверието в изборния процес. Тъй като дори днес господин Терзиев каза, че избирателната активност е била по-ниска, защото доверието е паднало. Ами то падна точно заради това, защото беше впрегнат целият властови ресурс на държавата за организиране на изборите и това се провали с гръм и трясък. И това са същите тези хора, които всъщност издигат и подкрепят господин Терзиев. Така че трябва да си имат един разговор те помежду си. Конкретно за това, което сме се събрали. Защо смятаме, че може да бъдат оспорени резултатите от вота? На първо място, машините са удостоверени неправомерно. Защо? Това, което виждаме на страницата на Министерството на електронното управление, което може да видите на телевизора тук, когато приключват така нареченото доверено изграждане и генерират хеш кода на софтуера за машините, т.е. серийния номер на версията, която трябва да се ползва за всички избори, всъщност това, което виждаме, е една снимка от екран на машина, на която е генерирано цялото нещо. На екрана обаче пише, и тук е на английски, т.е. не може да кажем, че има проблем с превода, както имаше в предходни избори, пише какъв е хеш кодът и на следващия ред пише, че този хеш код не може да бъде валидиран. Което означава всъщност, че ние не сме сигурни дали това е този хеш код, дали не е, какво се случва. Това е публикувано, пак казвам, на страницата на Министерството на електронното управление като новина за довереното изграждане. Странно е как никой от екипите, от Министерството не е видял, че това се е случило. Защото накрая знаем, машините бяха удостоверени с подпис на министър Йоловски. Което всъщност в случая сме в нарушение на изборния кодекс, тъй като ние нямаме генериран еднозначно хеш код, който да гарантира сигурността на машините. Същевременно получихме доста сигнали за машини, които разпечатват разписка и точно където е хеш кода е размазано и нечетимо. Също така имаше сигнали за хора, които са избрали да гласуват за двата вида избори, т.е. за кмет на столицата и за районен кмет. Подават двата гласа, но излиза само една бюлетина за районен кмет. Тоест едната бюлетина изчезва, не излиза. Което ни води до това да се усъмним всъщност каква е причината. Чухме причината, че може да са принтерите. Чухме причината, че може да има дефект в машините. Но в случая може да има и дефект в софтуера, т.е. проблем там. И тъй или иначе, когато хеш кодът не е валиден, не би следвало да продължи удостоверяването, докато не се създаде такъв. При всички предходни избори, може да видите и снимки пак от машини, когато това се случваше в Министерството на електронното управление. На първо място, програмата, която се ползва за вадене на този хеш, пише коя е тя, каква е нейната версия, какво е използвано. На второ място, всъщност, хеш кода е генериран еднозначно, т.е. сме сигурни, че това е той. Тук получаваме грешка, но никой не реагира. Въпросът е защо. И въпросът е къде е министър Йоловски и къде е неговия заместник министър, които всъщност не казват нищо по темата, още повече, че сме наясно с провала им на удостоверяването за първия тур. За съжаление, аз лично казвам, че аз гласувах с машина и винаги съм гласувал с машина, когато имам възможност. И всичко това, което се направи досега за всъщност да се използват плюсовете на машините, а именно да се намалят невалидните бюлетини, те успяха да го сринат за възможно най-кратко време като доверие. За което наистина съжалявам. На второ място получаваме информация за грешки в протоколите. Като има информация, че когато в протоколите от СИК има задрасквания по отношение на подадените действителни гласове за даден кандидат, което често срещано явление, всъщност компютрите в информационно обслужване АД, където се извършва тази проверка, не могат да разчитат резултатите. В такъв случай се преминава към ръчно нанасяне на резултата от протоколите, върху което всъщност няма контрол. Само да споменем тук, че трите софтуера за броене на информационно обслужване АД, които се използват, те не са удостоверени, техният изходен код не е публичен и никога не им е правен одит до сега. За съжаление, законодателят не е предвидил изрично това да се случва, но смятам, че предвид факта, че когато аз отговарях за това и всъщност показахме за първи път изходния код на машините, те би трябвало да надградат и да покажат повече неща, но това не се случва. И това буди съмнение. Сега ще ви покажа един протокол за пример. Тоест, виждаме един протокол от избирателна секция в София, в Средец.
Така, това е официален протокол, който е копия от него с подписа всичките членове на СИК. Когато отвориме страницата с резултатите за кандидатите, всъщност виждаме, че такива няма. Тоест, имаме брой възможности за гласуване, но нямаме резултат. Но този протокол се води, че всъщност е финален. Сега ще отворя и за частта с машини, за да нямаме съмнения. Така, показвам и тук горе същото нещо, т.е. нямаме въведени резултати в протокола. Същевременно този протокол отива в този вид в ОЕК за обработка. Сега, мога ли да помоля някой от вас да каже в кой район гласува в София? Просто да извадим една примерна секция. 16-та секция Нови Искър. Така, ще отворим една от Нови Искър. Така, отваряме Нови Искър, това отваряме някоя произволна секция. Ще сваля протокола, който е сканирания протокол, т.е. това нещо, което би трябвало да имат в ОИК. Така, сваляме протокола, след което ще го отворя. Така, това е протокола от Нови Искър. Така, отиваме, секунда, и виждаме брой гласували, т.е. брой на получените бюлетини 800. Нека да отидем в примерно брой на гласували избиратели. Така. Тоест, хипотезата е, ако тук получим този протокол, в който липсва нещо, какво може да се случи с него? Всъщност могат да станат 254, 234, 214. Тоест, не е много сложно да се промени. След което, как може да сме сигурни, че това, което сме получили като копие, което е празно, всъщност това, което се получи в резултатите в ЦИК, ще бъде същото. При положение, че не знаем как работи софтуера за броене, не знаем как се въвежда, като тук много важно. Няма значение дали сме гласували на хартия или с машина, тъй като протокола е за двете заедно. Така че не е спора машинно или хартиено гласуване, важното е кой брои, нека да го кажем така. Така че предвид така изнесените данни, смятаме, че има достатъчно основания да бъдат оспорени резултатите, тъй като само с машини на изборите вчера са гласували близо 200 000 гласоподаватели, което означава, че ако машините не са удостоверени надлежно и те не би следвало да бъдат използвани в изборния процес, имаме един проблем, но тук с протоколите имаме още един проблем. Като съберем всичките заедно, се получава едно доста голямо число на гласове, които не се знае легитимни ли са, как са се получили, дали са отчетени правилно и какво се случва. Предвид също така много малката разлика, която наблюдаваме, това буди още повече съмнения. Като бих казал, дори не само за София, но и за всички други места, където имаше подобен вид гласуване.